Здравейте на всички, аз съм Стан и в днешното видео ще си говорим за ситуации, в които хората преминават, когато правят ремонт. Както знаете, за видеята ми се вдъхновявам от неща, които ми се случват в живота и ако сте забелязали, през последните седмици не съм много активен, защото правим ремонт. Правим си собствено студио, в което ще има нещо много специално, за което ще разберете съвсем скоро, нямам търпение за това. Но в процеса на целият този ремонт има много случки, които вдъхновиха това видео. И сега нека да видим първия тип хора, които нищо не разбират, обаче бърника там, където не им е работата. Кога ще ни пуснете контакти, бе? Ще искам да се изправя космите на... кога... Тата майко! Кажи, бе, Гуру, бе, че сега точно правя нещо, бе. Ми кажи ми как да включа контактите, бе, че ми писна да чакам вече без ток. Ми сега трябва да ги свържиш, бе. Ама то е много сложно с токови да се занимаваш. Е, колко да е сложно, бе? Аз нали... Сама съм си пускал в кабелите в разклонител, като слагах ми, бе. Не можеш сама, като ти казвам, ма. Трябва си майстор или електричар. Не може, чакам аз кръставичар да идва сега тук да ги опра. Кажи ми, какво се прави. С фазомера. Фащаш и намираш кое е фазата, кое е нулата. Къде да фана, бе? По-точно. С фазомера жиците дет стърчат, бе. С какво? С фазомер. Аха, и като ги хване, какво? Едното дет цветка е фазата. А като го хване, какво цветка бе, майко, къв цвят? Сега къв цвят, оранжево май беше на фазомера бе, дай го знам. Значи като го хване, трябва да светна в... Гуро, какво стана, ама? Да не те изпляска тока. Там слагаш на това, на онова и... Сега ти не можах да видя какъв цвят цветнах, бе. Много е просто. Предупреждавам ви съвсем сериозно да не правите нищо такова, което виждате във видеото вкъщи или където и да било въобще да пипате в ток, кабели, жици, оголени, много е сериозно. И със сигурност тока е нещо, което аз не пипам, защото наистина не разбирам много и се доверявам на някой друг. Има и такива хора, които не искат да се доверят на някой друг или не искат да си дадат парите, или това са хората, направи си сам. Не така голям нещо, много лепни, бе, да не е някаква дефектна. Майко, то трябва да се разреди с вода, как няма да лепне? С вода се разреди, верно, бе, Светла, много силна, бе, майко. Това с маржето четахме. Чели сте вие с маржето? Да сложа малко вода да ръсна, тя постана като боза, бе. Абе, майко, нищо не викнахме един майстор да ни... Бладиса като хората. Да, майстор ще викам, бе, Светла, за една си натока да бладисам едно отсичане. Майстор, знаеш колко пари ще ми вземе? Безмислено, бе. Аз сега тук, виж по-хубаво съм намазала с тоя, ще отсичем ъгъла, така се прави с хартиено тиксо и е така под права линия. Майко, тая линия е всичко друго, но не е права. Сега аз горе-долу мога да имам претенцията, че съм с право око, все пак съм фризьорка, майко, и мога да преценя кое е право, кое е криво. Сега ще виж по-хубаво се отсече и както ги правят по таковата. Абе, майко, ти знаеш ли, че с лаката избърсваш боята, дет си я намазала за теб, така? Мамка му! Няма нищо, ще го изберем, ще мине на химичен. Майко! Сега е там отгоре, обаче. Кога слуша тук да отбираме? Тук ми отиваха и за записките и плановете инженерните, дето съм направила. Шансо не види, дай да видим дали са отсекала гъла. Айде да видим. Трябва много внимателно малко да се отлепя, да се гледа, нали? И влиза боята, гледай го, гледай го, гледай го. Тя гордо се отсекла. Светла, според мен сената много добре стана, майко. Готина така с по-ретро, винтиж, грънч ефект. Направо да слагаме вече плоскост, тя. Тая сена не е бладисана добре. Абе, Светла, ще бъди малко по-такова, бе, майко, бе. Слагай да лепим сега тук плоскостите на ламперията. Лепим, майко, аз ще гледам отстрани. Така, право ли, бе? Право ни, право. Аз честно си признавам, съм малко от тези хора, не защото не искам да си дам парите на някой, който да го направи, защото в повечето случаи, когато се занимаваш с майстор, трябва
да го чакаш 5 месеца, да ти обясни как всичко това, което трябва да направи, ядрена физика, няма как да стане, ама може и да стане, ама... Та в някакви ситуации четеш, гледаш клипчета и си го правиш сам. Слагах сам паркета в студиото. И ми се получи много добре. Като направиш ремонт, обаче, случва ли ви се да дойде я комшийка, я някой приятел, който сте поканили, ама от тези пресметливите, където вечно най-интересното нещо е как си го направя, колко пари си дал. Влизай, Сиче! Заповядай, мила! Ори, много хубаво, което е станало на мен, е удобно да ни влезна да ти изцапам с моите галоши. Съм си събула бутарълът. Но моля ти се, вече се си като много е хубаво, много добре си го направила, спретнатко. Да. Много се постарах, гледах разни inspiration идеи в Pinterest. Да, и така стана. Да, много хубаво ти е станало, да, много скъпо изглежда. Много скъпо! Колко си се изразила това, гледай го, какво скъпо изглежда! Абе... Ти са тия работи! Да ти кажа, то изглежда скъпо, ама не е чак толкова скъпо. Аз ще кажа, после ако искаш пирпец. Те профили! Те профили! Сума пара си дава за тях! Да, ама дървените са по-скъпи, пък тези не са дървени. Ти си спестила пари! Ами да! Ами то стол, гледай, като ловча вълна е! Я, седни да го пробваш, ако искаш! Да ни го изцапам нищо! Колко пари е? На колко пари сядам? 350 има ли? Нагоре! Надолу! 350! Надолу! 200! А? Удобно ли ти е? Мекичко, я облеги да. Се малко назад. Да, мекичко е. Да ни го такова нещо да му стане. Ма няма страшно без силище. Моли, гледай, това е естествен бамбук ли? Да. Колко пари? Колко да ти не можеш да го си... Взехте от разпродажбите. Не можеш да ли си сега са разпродажби? Аз много добре знам всяка разпродажба. Тези цветя естествено ли е изкуствени? Не, изкуствени от си са. И в тинджос. Ама виж колко добре са вързват. Много ти е хубавко, много ти е хубавко. Да, стана, много е кипричко, много ми харесва. Да. Горе-долу така, ориентировъчно, колко пари ти легна цялото. О, къде то знам? И добре те, колко бона? Колко бона? Грубо. Може би 2-3. Ти много пари си дала, бе. Глупости. Иначе, знаеш какви цени ми дава? Чакай, че като чух тази сума, ма заболя сърце. Не, да си върна, че тия крупни суми, ма заболя сърцето. Ма, Морица, какво те е заболяло сърцето? 10 бона ни даваха за тази стая. Ние направихме за 3. Оли Боже, каква е тази красота, бе? Оде си ти опънали? Да. Оли, това много пари е легло. Сиче, знаеш какво? Всички ще разберат какво е това до един месец. И светещи букви! Това ще е една чанта пара. Много ми е познато това. Ако и на вас, дайте лайк на видеото и ми напишете долу в коментарите. Следващата ситуация ми се случи лично на мен, защото няколко пъти не знаехме какво искаме. И аз по принцип доста често, като правим някакъв ремонт, се колебая до последно какво искам, кой цвят да бъде. И се получава нещо е такова. Ох, че няма кой да ми помогне с тези тежки кофи! А! Госпожа, решихме ли сега крайна сметка, в какъв цвят ще бладисвам стаята? Ох, но се колебая, защото съм стеснителна дама, да, която... Ми това е с 2 тонове на зеленото, да. Това сега ми е по-болнишко англей, а това е по-селско, нали? Аз... Моля ви се, не са притесняли. Ох, няма с какво да си плюя в пазвата, ще ми оживее страха! Ох, сега ще ми мине. Падна ми сърцето в гащите. Сега че не е станало, какво толкова? Ими аз съм стеснителна дама. Добре. И сега не знам, и тя и гането дъщеря ми е много капризна и... Дай да ни ги смесим двете кофички. О, трудно ще е, но ще е трудно. Два цвята, 2 различни марки. Мерак. Е хубаво, де тогава е карай с тая. Добре. Пък, да ни би пък след 20 години пак ще пребъди съм, да ни се пенсионирам с тая боя. Малко по-късно, като размислих. Мога ли да влезна? Госпожо, влизай ти! Да не си на стълбата табутна! Не, тък му завършвам тази стена и цялата стая готова. Вижте какво хубаво стана. Отвори се с това зелено. Харесва ли ви? Честно ли? Еми да. Не. Как не? Еми не е моето. Гледай, не. Много е болнишко ни. Аз... Де да знам. И какво ще правим сега? Дай онова да изкараме по-селското другото дето, защото по-естетик е така, нали? Нали било селско? Да, аз така му казвам, то не е, но просто е по-меко, по-като фашкия. И аз защо си играх цялата стая направи? Ще може ли сега? Извинявам се, че аз, нали? Добре. Ей, ти си човек. Я от ние ми вземеш една бира сега. Добре. След още малко умуване... Майсторе, удобно ли е да влизна? О, госпожа, влизай, да видиш какво хубаво стана с това зелено. Беше права. По-меко е,
Светна. Просто светна. Да, не е лошо като цяло това зелено, ама... Е, какво пак ли не ви харесва? А, майсторе, виж сега какво стана. Стана тя, каква стана. Кво е станало? Ами аз съвсем реших да смена тотално концепцията. Е, как? Взела съм една друга боичка. Пак зелено. Не, не е зелено. Ми тя гамето, дъщеря ми, като ти казах зелено и тя е майко това зелено, като някакви болница и после плевня и вика сиво. Сиво? Да, еми, то е тъмно, ще покри лесно. О. Аз си мислих, че си на кенеф още и... Еми, не съм на кенеф. Но ми е неудобно. Цялата стая направо. Направо ти казвам, аре да го бодисаш. А, не. Връчвам ти. Ти да бъдисваш. Много ли е трудно сама? Значи ще ви кажа, в една от стаите на студиото бладискахме първо с едното зелено, три ръце. След това нещо на светлината не ни хареса, не знам какво стана. И си викаме, бе, дай да вземем едно друго зелено, що да не пробваме на готовото. Направихме две ивици, не ни хареса. И с това още един път върнахме старото зелено. Поне пък като правим нещо, не сме от тези. Добър ден! Ох, бе, господи. Ох, бе, господи. Ми падне му стата. Той ти е накриво. Да. Така, защо ти е накриво стопата, бе? 45 градуса трябва да бъде стопата, да не са прикрепиш, бе, тапана. Не ми викайте тапана, вие майстор ли сте? Няма да ми повишаваш тон, така искам да репортуваш прав от място, каква се свърши от днес. Аз не съм сядал цял ден. Да, виждам, виждам. Така. Гледате ли? Така. Гледате ли по-друга? Така, да, гледам без ухо ми. Това е конструкция за това. Не ми отговаряй. Конструкцията ти е крива. Къде са ти конструкцията? Две успоредни прави, пуснати в една равнина, аксиома, не знам си коя гласи, да ти бъдат... Слушаш ли, като ти обяснявам, бе? Така, две успоредни прави трябва никога да не се срещат в една точка. Аксиома номер не знам си коя не знаеш. Ма вие учителка ли сте? Аз въпрос ти ги задавам. Така. Да ти видя колко си ми построил височината. А вижте. Ще видя. 1,71 м. В заданието съм ти записала да бъде построена височина към основата 1,72 м. Този гипс картон след малко отива на стената. Той гипс картон? Къде е този гипс картон? Къде е този гипс картон? Ма няма гледай така нагло, бе, какво поколение расте? Ти са и гледай! Това ли е гипс картона? Ми той ти е накриво, гледай го! Крив ти е! Крив! На вас ви е криво нещо! Кое ми е криво? Че тук всичко ти е разтаковано, гледай какво е! Те, защо ни ги подари в ромбоид? Защото да работя, работя с тях. Къде работиш? Виждам какво работиш. Гледай какво всичко тук разкъсвам и тъде дразни, бе. Ма какво да ме дразни? Гледай. Как ти те правиш? Ма те са ти обукат. Бъде да ти... Ей! Ма... Боже, ще се нараните тук. Айде, извините. Айде. Отивам да си взема хапчето и идвам да тебе да ти отсвържам. Пий си успокоителните, айде. Са, аз казах, че не съм като те, обаче честно казано и аз доста... Гледам да си изпипвам нещата в детайла и нещо като е криво ма дразни. Сега като съм сложил там панелите на тавана едната стая, понеже е крив тавана и бързахме не да слагаме гипс картон. Има там сега едно нещо, дето ме дразни, но то само аз си го виждам. Важното е обаче, вас да ви хареса от това видео, да му дадете лайка, да ми напишете долу в коментарите дали искате да има втора част, защото аз имам още ситуации, които да ви разкажа, но не знам, кажете, абонирайте се за канал ми ето от кръгчето с камбанка. От тук може да си поръчате на столната ми игра Хиперпамет, а всички мои книги са долу в описанието, а пък тук са последните две видеа, които може да гледат. И това беше всичко. Ай, чао!